Мале, това е много голямо. Голямо е. Да, голяма. Това не мога да го мърна. Сигурно. Да. Това е нещо, може и да е голям разпер, защото аз хвърлям за разпер. Да. Ма научиш, аз не мога да го мърна, гледай какво прави. Ще съм с много тънко влакно. Какво че? 0,6. Може 0,10 някъде я змията. Къде е? Да. Гледай, аз не мога да го мърна, човек. Страх ме е да ни скъса. Това не е. Неща да го напълнам. Дано да го видим поне. Да. Еми не знам, аз един път не мърна, да. Не, лека по лека мърна, ама сега тук ще влезем в това течение и стане лошо. Това не е разпер, защото до сега ще да е излязал. Той само удара му е силен, по-лесно ще да е излезе. Сом. Легна. Само е легнал, да. Само е скъсо, Да. Няма да бързам пък. Да. Плавно. Да. Ако бях с по-сериозна въйца, до сега деца вика, можеш да съм го изкарал, ама няма. Гледай какво прави. Не. Гледай го. Стига де. Там не те искам. Дърпаш го лека по лека. Дърпам го, да. Ти нещо кеп имаш ли? Не. Грипер? А? Грипер? Еми, добре, нямаш, да. Нито клиш, нямам, нито кеп. Ти някъде наблизо живееш ли? Да, живея... Къде ти кажа? Хенчар. О. Ако бях където гябан, ще да взема някакъв кеп. Има един мой приятел живее в гябан. Той е наблизо, много наблизо, но нямам номера. Идва. Лека по лека. Дали? Само да ни скъса. Или да ни чупи вализи. Тя няма да се чупи, ама да не се откачи. Тя ще става време, май не ще тегнем. Сом е това. 100%. Къщи тук няма. Абсурдно. Не, аз ще съм със сигурност вече ежа се е изморила. Пак това не мърда. Това има 3-4 килограма. Може, не знам колко е. И повече може да е. Да. Над 3. Това е дано да ни падне батерията на GoPro-то. Искам да... Ама няма, то... Тя трябва едно половин час да издържа, ама аз не знам колко време ще го валя. Виж, че той не мърда. Той може и след 2 часа да се измори, не знам. Бях с по-сериозна въйца, ще го напъна, ама не мога. Той просто не мърда. Забил се е там и...
Оф. Аз се върна да като дърва чая. Да не го оплашам. Викам, ти се качи нещо. Не, Качка и... не. Сега май воблера отига да качка. Ама това е било голяма. Няма да, че ти дърпаш. Няма, седи си и не мърда. Всяко е нещо толкова половин час, поне да дърпаш. Не. Ако стигнеш малко аванса. Страх ме ще скъса. Много ме е тънко в носа. Не знам как, къде се е хванал. Това е сом. 100% е сом. Не мога да го мърдна. Не искам да отива там. Това бързо сечение не го искам. Не. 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 Така не. Детето не се поможе да Отивам. Човек, това съм чувство, че сега се усети, че е закачен. Сега почна да прави равно. Не. Чакай, че става лошо. Много взема да отпуска. Помислих си, че се откачи. Ама не се откачава, ама си помислих. Няма, виж какво прави аванса. О, какво беше това, бе? Не знам, нещо ма полази. Аре, де. На една пътичка на си бъс. Айде. Вчера тази пътичка 5 кефалчи. Браво. Сега де. Виж, какво прави? Сега. Че и на то воблер куките са му слаби. Може да се отворят. Той зависи как е лапнал. Всичко зависи, много работи зависят. Тя може да е някакъв голям кефал или се фана. Абсурд. Кефал до сега 1000 пъти аз съм го изкарал. Той просто не се измаря. Това е 100%. Ще я зафърнам на громки. Ох, идва. Не. Идва. Чакай, че си помислих, че се откачи, направо ще поводя пак. Молята да не се откачаш. Виждам. Не. Видя. Не мога. Пак тръгна, не мога. Какво си ти, бе? Не.
Там в тия камънита що? Не. Идвай тука. Не можем. 100% е сон, да. Ще им над 10 кила според мен. Според мен е над 10 кила. Не знам кой е. Айде. Не. Лошото е, че нямаме кеп, нямаме нищо. Как ще го изкара? Не, сега не, той още не се е изморил. Айде, виж колко е наблизко и няма да излезе, значи. Няма да се тръпи по-дай да го плаща да Ареде. Дърпа към камъните. Айде. Не. Иде там и го плаши, не знам. Да не ходи натам. Няма да иде. Идва. Къде отиде пак там, бе? Как не се измори, бе? Аз се изморих, ти не се измори, бе. Как не се измори, бе? Не мога да го видя.
Поне да те видя, моля те. Опа. Не. Това пък няма ли някой да дойде с кеп? Спът, да. О! Повече от 20 минути го мъчим. О, изморих се, бе. Гледай какво прави. Гледай какви тласъци. Това е сом. 100%. Само. Майко! Шаран огромен, затърмъчен. Да. Много голям шаран. Шаран, той затова няма измаряне. Видях го, много голям шаран. Много голям. Много голям. Не знам, звъня да идват. Не мога да го изкараме. Чакай, чакай. Ало, човечко, на баража съм варя много голяма риба. Може да дойдеш с кепа да ми помогнеш? На баража, да, много голям шаран. Отзади съм го закачил за перката. Много голям. Еми, няма кой друг. Ако искаш моя, защото е по-дълбок, много е голям. Айде. Да. Ела да ми закопчеш това. Бързо. Ела. Ела да ми закопчеш. Бързо, ела да ми закопчеш, да ни падне телефона. Да. Мерси. Никола. Аз съм така. Така. Адаш. Това е Адаш, ще най-много хваща. Ох, умаля ми ръката, човек. Ще има. Само да успя да го изкарам. Няма, това не мога да го изморя, човек. На мен ми се свана китката. Дърпа, той вече половин час, 40 минути го валя.
Маля, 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 маля. Маля, маля, маля. Не, стига, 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 стига. Идва, идва. Не. Много лошо отпуска, страх ме, че ще се откачи. Не видях дали хубаво е хванат. Да, за опашката. Но, много голям човек. Видях го аз. Може. Оф, на мен знаеш как ми умаля ръката. Той аз просто, защото нали за разпера въртя бързо и съм го закачил. Той не е за устата. Да бе, това е чичо ми. Е, сега трябва да дойде. Ако беше сом, може би ще го хвана вътре за устата, ама това не мога го хвана. Не, защото няма така уста да бръхна, да го хвана. Ще 40-50 минути, не знам и аз. 8:20, сега е 9 часа. Толкова. Голяма битка. Не там, да. Идва, стига де. Сега ще дойде. Няма измарен човек, бас си рибата. Много е голям човек, аз го видях. Горе-долу към 10. Много голям беше. Аз го видях. Дано да видим. Дано.
ти дойде, бам, ще се върне и караш. Ма аз не се едно разперче изкарах, нали видя? Да, това разпече ли ги паш? Разпер беше. Аз мисля, О, свана ми са китката. Кой няма? може да изкараме другото май. Да, бе, другото го май не, само да е изкаране. Само да изкараме това чоке. О, направо бах ти. Оп, дойде чу ми. Да, трябва да носи. Бързо. Не, там няма да се влиза, чакай. Се трябва да се избори. Аз сигурно от 40 минути вече са го мъча и ето тук дойде и го видях много голям. Аз мислех, че е сом. Направо китката много ма боли вече. Охо! Аре, де, какве сега дойде? Ела пак. Там на близко кара ли? Да, тук дойде. Ама без проблем си отиде пак. Ако беше сом, шах и с ръката за устата да го хвана. Ама като видях, че е шарам, няма как да го изкарам. Че ето да ето. Карай! Ние това тук няма как да го кепнем. Идва! Аз то кеп не знам дали ще влезе. Къде ама е дълбок? Идва.
Да. О! Направо ми се схвана китката. О. Аз съм с много тънко влакно, малка пръчка. И затова и не го напълвам много да ни скъса.